В сградата на бизнес център Елхово днес се проведе семинар на педагогически специалисти. Организираният семинар на педагогически специалисти бе проведен от организацията РААБ. Участие в обучението взеха колективите на помощно училище-интернат Никола Йонков Вапцаров и основно училище Свети Паисий Хилендарски, село Бояново, а лектор бе Венета Кирова. По време на семинара бяха обсъдени две теми – агресията в училище, форми и методи за противодействие и формиране и развитие на социалните умения и стилове на поведение в учениците. Педагогическите колективи на двете учебни заведения се запознаха с същността на агресията и агресивното поведение, видовете агресия, причините за нея и теоретичните модели за обяснението й. Общуването без агресия е методът на ненасилствената комуникация. Основано през 1996 година, РААБ България вече 17 години е едно от най-динамично развиващите се издателства на българския пазар, на чието качество години наред се доверява директори на образователни институции, счетоводители от публичния и реалния сектор, управители на предприятия. Неразделна част от дейността е организирането и провеждането на обучителна и квалификационна дейност под формата на семинари, обучения и конференции. Основно предимство на обученията и изданията на РААБ България е тяхната насоченост към конкретните нужди и потребности на целевата група, което ги прави предпочитани. В края на семинара бяха раздадени и сертификати на всички участващи.